Аз съм разделила обучението на 4 групи. Първото обучение е развитие на тялото. Лично вярвам, че е много важно децата, като се родят, да развият здраво тяло. Става с тичане сред природата, броене на точките на калинка, радост в гората, плуване в морето. Главата няма да избяга. Ако не започне да чете на 4 години на едно дете, не значи, че няма да го приемат в Харвард. По-скоро обратното. Давам пример, аз съм завършил Националната математическа гимназия. Всички пресирани деца рано да четат, да ходят на уроци, да ги приемат на всяка цена, отпаднаха. Те просто не можаха да издържат, защото не ги водеше любопитството, а ги водеше страха. Страха, че ще ги накажат вкъщи, че няма да са успешни, че няма да са отличници. В този смисъл пак се връщам, за мен е изключително важно децата първо да имат здраво тяло и когато тялото наистина е здраво, да се премине към стабилни емоции, детето да може да назове емоцията си. Аз се чувствам тъжен, аз се чувствам щастлив и тогава вече може да отидем и да натоварим и главата. Главата цял живот се товари, няма да остане натоварена в този информационен век, от всякъде ни залива информация. Като при товарянето на главата съм сложила първо умение за учене. Значи тая идея да им сипваме с една фуния отгоре данни, вече е безмислена. Информацията е толкова много. Който и да влезе в Google знае, че там е безкрайен океан от информация. Библиотеките са препълнени с книги. Ако детето има умение да учи, то ще си намери източника, информацията, ще има и критерии да прецени дали е истинна информацията и ще може да борави с нея. Второто нещо, което съм написала, е овладяване на мозъка. Това значи когнитивни упражнения, с които детето да развие капацитета на мозъка си, да усили паметта си, да усили сетивата си, зрение, слух, наблюдателността си. Когато тези възприятия са усилени, то реално е много по-способно да учи, отколкото ако никой не му обърна внимание на това нещо. И най-накрая идва информацията и практиката. И последната част е развитието на духа. Това значи детето да започне да наблюдава и вътре. Аз в момента правя това нещо, защото се чувствам виновен, а не защото искам. На мен това в момента не ми е приятно, обаче всъщност трябва да го направя. Ама защо трябва да го направя? Тоест то да гледа вътре какво се случва, как то се усеща и да започва да избира. И тук е най-важното нещо да се себеопознае. Ние всички сме различни отвънка, но сме много различни отвътре. И колкото повече отвътре едно дете се познава, толкова по-лесно то може да осъзнава реакциите си и поведението си. И това е разделено в една примерна програма, да кажем в едни щастливи 6 учебни часа на ден. 30% отива за тялото, 30% отива за емоциите, 30% отива за ума и 10% за духа. Което значи, че това са 30 учебни часа седмично или децата ще имат 9 часа спорт, здраве сред природата, ще имат 9 часа изкуства, танци и ще имат 9 часа за ума. И им остават 3 и да разгледат и вътре как се чувстват. Значи много хубаво, според мен е постижимо. Провери го при различни деца, всичките им звучи много добре. Нито едно не се бореше да има 28 часа математика, физика и химия и 2 физическо. Това също е много хубаво и за деца, които са склонни към отпадане, за които училището не е приоритет. На семействата. Това също помага на тези деца, когато има повече движение и повече изкуство, да имат желание да ходят, защото така е приятно. Всъщност на тях им е интересно в училище, което е целта да учат, но не с насилие и с гадост, а да учат, защото искат да учат. Правих едно проучване, какви предмети искат да имат новите деца. Така, съвсем малко проучване, не е многомилионно. Но интересното беше, че получих еднакъв отговор. И отговорът беше, искаме да учиме български, математика и история. И аз казвам, добре, ама защо история, а не примерно география? Или не химия, или каквото и да е друго. И ми отговориха така, защото когато учиме история, виждаме какво е ставало преди и какви са били резултатите. И може да избираме. Което звучеше супер смислено.
Тоест ти ако знаеш исторически, че някой човек е правил определени действия и те са довели до определен резултат, може да избереш дали да ги правиш или да не ги правиш. А всичкото останало е въпрос на трупане на информация.